Защо така? Защото не ти е ден, сигурно. Май не ми е ден, ай. Ама нали знаеш, като не ти е ден, ти е нощ. Отвори го това. Айде. Няма да го... В никакъв случай тия истории... Значи това с отварянето е въпрос да си преодолееш страха. Правила съм го така на магия. Да. Но не ми е приятно. Знаеш, че като снимахме моята визитка и имаше в... трябваше да отворя едно шампанско. И бяха взели... да, там където. Да, и бяха взели някакво, примерно, се тая каква марка. И както го отворих, аз уж знам как се отваря. Това тапата хвръкна и мина буквално е така на 10 см от оператора. Може да го гръмна много сериозно. Добре, отваряме. Еленка каза, че много бил хубав кристал. Пак аз даже не знам. Ма не, то, ти сега нали ще го разпознаеш като звънне дали е кристал? Трябвало, да. Макар че... Винаги ме стряска. Това съм като няма, куча на Коледа. На Нова година. Не, не е кристал, това е стъкло. Много ти е хубаво стъклото. Трябва ще ходя и с съседите да питам, имате ли кристал? Значи аз мислих да си донеса любимите ми кристални чаши за процеп, като каза, че има пенливо и си казах, абе не, може е малко да е грубо, нали това? А, да, бе, глупо. Аз си те знам. Да. Въпреки, че тия са ми ужасно приятни, защото са много тънки. Да, на здраве. Не, звънно. Я пак, дай да видим. Няма да го изкараме, да. Нищо пък на вице много красиво. Обаче си направил много хубаво, си организирала плодовете тук. Нарязани, готови. Ягодки. Еленка? Да. Знаеш ли, че съм забравила си заради телефона, с който снимам. Може ли да има 5%? Не, трябва да... И сега? Да си пиеме без камера за малко. Така ли? Може да се понапием. Окей, айде да се позареди малко. Да си отвържем езиците. Идваме. Да. А втори да бъде си дошла. Не се знае коя чаша нямам вече. На здраво. Добре си заварим. Как си, Еленке? Сега, през септември. Ами супер съм. Всъщност между София и Брюксел. Последно време. Да, и от тук нататък. Значи тебе ти е такова. Няма... Връщаш се тука. Да. Обаче се нещо става и... Май така става, да. Будната дъщеря. Не, всъщност винаги съм си мислила... Не винаги. Имаше един момент, в който бях решила, че трябва да се върна тука. Че е супер да си пускам корена тука. Но винаги съм била отворена към каквото стане. В един момент, честно казвам, последната година усещах как може би... Чакай! Добрех микрофона да включа. Сега ще я наканте. Ще го повторим ли? Добре, ще се трябва. Сега. Да. Значи, забравихме. Take 3. Забравих микрофона. Да. Топа и то един микрофон, мам. Топа и то една история. Та беше тръгнала да разправяш защо си между София и Брюксел. Да. И какво всъщност... Ами да. Че си решила да пускаш корени, обаче... Реших да пускам корени уж тук, обаче не се бях решила тотално. Много зависеше от това. Какво ще се случи? Какво ще се случи? Кой ще срещне? И така и последните няколко месеца срещах един човек, който живее в Брюксел. Всеки път ми е да каже Берлин, другото Б. И... Върви ти на Б? Върви ми на Б. И в крайна сметка тествам как е да съм там и да съм тук. Да връщам се, заминавам. Тебе ти прилича света обаче. Да. Някак си не си те представям сред доматите, въпреки че ти това много си го беше въобразила. Да, бях си го въобразила наистина. Сега... Аз умея така да се самоинфлуенсвам нещо, така да... Като съм в каквато и да е обстановка, както се видя,
обичам да се нагаждам и да си го правя уж моето. Това изведнъж става много моето. Това, между другото, е не лоша черта, защото гъвкав си, да, и успяваш да се настроиш на каквото и да ти дойде. А в един момент почва да се губиш от тази... Смисъл? Ами от това им самоинфлуенсване, че... Така ли? Да. Не, защото мозъка е голяма работа. Ето, сега тук, докато не снимахме, си говорихме за диети, килограми, такива неща, че вчера е яла много junk food. Да, много. И ти каза, че като ядеш гадни неща, си кажеш, не бе, това е окей. Това е супер храна, да. Да. Не се... Смисъл, на края на деня вчера се намразиха, но през цялото време си казах, о, колко вкусно чипче, супер вие. Между другото, аз съм забелязвала, когато тръгна да вляза в диета да отслабна, винаги то не става. Не става, обаче с много усилие и мъка, ако се вторачиш в това нещо. Пак, то пак от мозъка идва. Обаче, ако мозъка, видейки те в огледалото, каже, нищо ми няма, бе. Добре съм. Да, тук има едно огледало, между другото. Да. Топ. И добре сме. Добре. Да, и започваш да си викаш, добре съм и почваш да отслабваш. Да, да. При мен това много работи главата. Аз съм, като съм най-щастлива, съм в най-добра форма просто. Винаги. Да, като се обичам и като ми е готино, като има кой да ме обича, винаги съм в най-добра форма. Кой те обича сега? И кого обичаш? Смисъл... Да, обичаме и аз обичам един мъж, който се появи благодарение на предаването, между другото. И то е супер готина история, защото той се прибрал от Брюксел при техните и попаднал на един от епизодите, ама така един доста култов епизод, този с огърлицата. Аха. И си казал, бре, това момиче много смело, как се е разкрил, много ми харесва. И се сетил, че познава един от нашите оператори. И го попитал да ни представи, да. И то най-големият чешит от нашите оператори, Силви. Силви? Да. И казва, бе, моля те, нали, представи ме на нея. И първият път, всъщност на финалното парти, Силви ми каза, бе, ти ако не си взета, нали, да... Тук има един архитект, много готин, дето пита за тебе. И аз му казвам, ми давай да ми пише направо, защото наистина на мен 5% от съобщенията си ми на мъже, от тия 5% 95% са здрасти, какво правиш, да, парче. Това и това веднага цедахте още повече. Да. И то обаче забрал да му кажи в един момент. Аз така бях цяла година, над слово ми беше next. Значи аз дейтвах, един дейт, втори дейт, веднага red flag с червени флагове, следващия. И в един момент ми беше писнало след една такава поредна проба и му пиша на Силви, какво става с вашия човек? Какво става с архитекта? Сама си го потърси. Ами, да. И той вече ми писна следващия ден и е така веднага стана connection, връзката. Почнахме да си пишем. Защото няколко изречения, много зависи човек как подхожда. Да. Дори писмено. Да, абсолютно. Беше много готино, защото той задаваше много интересни въпроси. То така от разстояние, като не познаваш някого, особено ако някой може да ти зададе супер интересни въпроси извън това... което знае за теб и което е виждал очевидно, вече. Да, става веднага много, много бързо става това бондване. И почваме да се чуваме и първият път, който се видяхме 3 дни, бяхме на разделни от там вече. Колко хубаво! В смисъл, нищо не е само цветя и рози, това е ясно. Особено в един момент това си говорихме и с него, защото и той в Брюксел от 10 години вече. И аз една от причините да се върна в Берлин беше също, че усетих, че там няма да си намеря партньор или не мога, защото в тия големи градове много често хората не камитват. Тоест, това е много странно. Защо? Не знам, си го обясняваш. Имам чувство, че всеки път очакваш, че нещо по-добро те чака. Е, това е насищането на големия град. На много next. Много next, да, точно. И, примерно, виждаш някой, срещате се, не ти харесват чорапите му или как точно, как си е мачнал колана с обувките. Моите предразсъдъци. Моите също. Да. И така, не, този не. Ама не, това не са предразсъдъци. Това са много реални червени флагове, защото това означава, че този човек няма твоето светоусещане за да съчетая този колан с този обувки по този начин. Дали обаче, пък в крайна сметка, ако има много други готини неща и хубави такива морални компаси,
И може да му простиш това, че не може да се съчетае, да, и плюс това... Прощавали сме много неща, Ленки. Ама разбира се, за ни колани с обувки ли няма да съчетаем. Прощавали сме, обаче тия прошки накрая се трупат, трупат, трупат и се оказва, че не е това. Ама то не е ли винаги... В един момент слагаш нещата и си казваш, това мога ли да живея и с това не мога ли да живея. Аз не знам ти как си, но аз вече стигнах до етапа, в който започваме едни взаимоотношения. Не казвам, че това, което в момента е сигурно, нищо не е сигурно. Започваме едни взаимоотношения, когато видя неща, които не са много моето светоусещане, това, което ти каза. Просто се питам не мога ли да го променя, а мога ли да живея с това. Да го понеса. Да го понеса. И ако отговорът е да, продължавам. Ако е не, въобще не си мисля, че ще го променям това и... Не, с част промяната са не. Големи глупости, защото то малко е и обидно да променяш човека, защото ти си харесал този човек, нали? Mm-hmm. Започнал mm-hmm. си отношения с него и айде сега да те променяме, да. Ама ти нали ме хареса? Mm-hmm. Какво променяме mm-hmm. сега? Тебе искали ли са да те променят така? Много. Нали? Много. Някои са успявали, но за сметка на една топка тук в мен и за сметка на тотално обезличаване на мен, което mm-hmm. после си се дигаш и си казваш, бе, какво правим? Mm-hmm. Това може и да се върна да, в себе си. Значи ние много си приличаме в това, защото и аз е така съм правила такива компромиси със себе си и в един момент наистина събуждам се така в леглото си и съм Бога ми, това не е мой живот. Да, и се чувстваш нещастен. Тоест тогава осъзнаваш в един момент. Mm-hmm. До тогава е било, нали, особено рекламния период. Тия три години. Трите години. А, побег бъде. Ами да, те знаеш, че защо се оказват верни. Някъде четвърт. Любовта трае три години. Да, Фредерик Бекбеде написа една такава книга, която ние му повярвахме, че е така. За мен е така до сега. Но от тогава всичко, цялото проследяване на нещата е така. Да. Ами оказва се, че чисто на хормонално ниво 3 години са периода, в който хормоните на влюбване могат да ти помогнат и да те настроят, така че да не виждаш тия неща, които те дразнат всъщност толкова и вече след третата година. По-скоро да ги, ти ги, някак да не ги видиш, да ги пренебрегваш. Килима, да. Килима. Да, и то под килима става. Да. Купчинка. И се спъваш и падаш по очи. Точно купчината. Да. Легнал полицай. Да, абсолютно. От заметени недостатъци. Абсолютно. Въпреки, че всички сме бъкани с недостатъци. Наистина номер е да прецениш дали ги поемаш. То реално любовта е, когато обичаш някой, обичаш въпреки, а не заради. И, това е много хубаво, да. И реално приемеш ли ги тия неща, ти ще обичаш и недостатъците, да ще им се забавляваш. Ще видим. Има ли чувство за хумор човекът от Брюксел? Има чувство за хумор. И знаеш ли, много интересно, защото има чувство за хумор, което е много различно от моето. И една от първата ни конфронтация, такава по-открита, беше именно защото аз не можех да приема чувството му за хумор. Той в някакви моменти става инфантилен. Ох, че хубаво. Много сладко, нали? Да. И аз обаче усещам някакъв абсолютен блокаж в този момент, когато той започне да се държи инфантилно и не мога да релейтна, не мога да се почувствам близко на това поведение и започвам да... Защо? Ти не можеш ли да? Рефлектирах защо. И сега, след няколко месеца, нали, всъщност ние имахме разговор по тая тема, след това си говорих с една много близка приятелка и аз чудих, що и тя ми каза, бе, знаеш какво си мисля? Може би причината е, че ти от много малка трябва да пораснеш и въпреки, че съм най-малкото дете, всъщност аз от 13 годишна живея без майка, на баща ми при турката, местихме се насам, натам и... Мочува се да поемаш отговорност. Точно така. И не е имало кой, като, нали, с това типично майчинското, да те поглеска, да. Да те нарича с умалителни и въпреки, че съм получавала любов и знам как да показвам тая любов, може би точно за това не можех да просто... Държи ли се някой по този начин и аз съм... Вижда ти се, какво, нелепо ли? Да, нелепо. Стига толкова е сладкото, това са най-хубавите неща в една история. Еми ето, виж колко е... Колко да можеш да се лигавиш с някого и да изглеждате така, че ако някой отстрани ви види, да ви се подиграва жестоко и да кажа, тия са отвратителни. Любовта в този вид
е неприятна за гледане отстрани. Ама точно, че явно трябваше и аз да го осъзная това, за да мога повече да се отпускам. Мен страшно ме кефи да се лигавя в някакви ситуации. Имала съм какви ли не абсурдни неща с приятели, примерно, и в Берлин най-вече. Обаче така в връзката ми, не знам защо, явно не съм свикнала хората, които ме обичат, да се лигавят до мен. И това е нещо много... Не си свикнала да си малката, ти си свикнала да си двигателя, да си мъжа по някакъв начин. Има много сила в тебе. И това е нещо, което трябва да пусна. Трябва да пуснеш. Да. Тоест и да... Това ми вреди от всякъде. И да върнеш женствеността на нейно място. Точно от тази сила да дойде. Точно така. Уча се. Виж кой дава към. Боже, същата история. Абсолютно, нали? Все едно си го казваш на себе си, май. Между другото, всъщност за това ми трябваше на телефон да ти прочета нещо, ама по спомен. Когато пуснах епизода с Евгени, аз в началото гледах коментарите, после спрях да ги чета, защото се изля неимоверен хейт. Така ли, ужас? Да, за това, че не е избрал теб, хората, нали, много те харесват, но аз това не мога да разбера, това съдилище, не го разбирам. Значи за всичко се съди. Как ще съдиш някого за чувства? Той е човек. Да. Чувствата му са били другаде и избрал там, където са му чувствата. Спрях да чета по едно време, но там попаднах на един коментар, или там, или под една моя снимка с Евгения и Валерия, не си спомням, как... А за тебе? Как ние се познаваме от преди Ергена? Чела ли си го това? Аз съм те бутала до... и някакви такива истории... Дай да кажем на хората, кога се запознахме, ако ти помниш, защото аз не помня. Запознахме се... Първо, не знам, някъде там... По снимачните дни? Да. И ние не сме се... Ние сядаме сега за първи път, откакто е свършило предаването. Да, а като говорим. Свърши, още когато на финал... След финала, като пихме, нали, там на партито... А, това беше единствения път, в който сме си говорили за повече от 10 минути без камери. Аз дойдох заради тебе там. Да. Защото предполагах, че ти е много гадно. И колонката. Нищо. Предполагах, че ти е много гадно и дойдох заради теб да... Да ми покажеш малко сапорт. Малко, да. Емпатия, каквато знаех, че няма да помогне, разбира се. А, помогна, беше много хубаво. Ти се държа много мъжки тогава. Ами аз се напих за това, пък и то в един момент, като усетих свободата. Истината е, че в момента, в който всичко приключи, колкото и да беше тега в този ден, просто като излязох и усетих ужасно много товар, който се... Който спадна. И, има и нещо друго. Тялото ми, това е много показателно според мен за менталното състояние. Два месеца не ми беше идвал цикъл и на деня на финала ми дойде. Представя си, значи мисълта и... Ами ето пак стигаме до главата. Да, до главата, до мисълта. И всъщност най-гадният период беше след това няколко месеца, в които, нали, аз съм го казвала и преди, това да нямаш, затваряне на страницата. Най-нормално е, когато едни взаимоотношения приключат, ти си говориш с човека. Така, обаче разбирам те, но от друга страна, все пак това е някакво предаване. Не е реален живот. Да, така е. Ти като излезеш, разбираш, че е... Да. Но, като и ти влизаш в това нещо, би трябвало с пълното съзнание, че... Да, ама не сме роботи. Ами, помниш ли? Да. Всъщност, ти беше един от малкото хора, който показа своя нероботизъм, защото се впусна, което беше красиво. Те хората затова толкова много те харесаха и страдаха заедно с теб. И аз ги разбирам вълненията им, но хора... щастлива ли си сега? Щастлива съм, да. Хора, тя е щастлива и то там, където трябва да бъде. Трябва да бъде, абсолютно. И наистина в света си има едни пътечки, по които хората се срещат. Неведоми са пътищата и разделят. Да. И... Трябва да имаш доверие в процеса. Наистина. Каквото и да стане, да знаеш, че е за добро. Аз винаги съм го вярвала, че така. Но нормално има си едни етапи, в които трябва да преминеш. И... Разбира се, да. И така, с доверието, че... Всъщност аз съм, не знам ти как си, но при мен, ако някой ми е далече от очите, не го виждам, далече от сърцето. Много ми помага разстоянието. Помага. Определено. Ти представяш си, има хора, работят в офис,
имат някакви отношения, разделят се, но те продължават да работят там. Ти представи си какво има на тия хора. Затова никога не съм смесвала. В офис, работила съм в офис, харесвала съм някакви хора от офиса и съм казвала, не, не, абсурд, там не. Не. Никакви проби даваш. От страх? Или от предвидливост? Да, предвидливост, то не е страх. Предвидливост, че сега, никой не ми е завъртал толкова главата, че да рискувам и това неудобство, нали, но... Ти не си позволила, ти завърти главата. Айде да, да сме честни, че, да, че влюбването е въпрос на лично постижение, не е заслуга на обект. Мислиш ли? Да. Ние си измислим в кого да се влюбим. Но това не, не е много, не говори много добре. За спонтанността и за това, дето, нали... Не, бе, то, аз не казвам, че човек от среща, в който си влюбен, не е готин, просто той те... си го харесала и те грабнал с нещо. Обаче ти решаваш дали да се подадеш до край, да, да се хвърлиш или да останеш някъде там и да не му дадеш шанс. Е много гадно теб, като не ти дадат шанс. Много? Да. Отврате. Много е гадно. Знаеш колко съм чакала да, да, да пожелая да говори с мен. Не и не и не. И почва се чужиш в мен ли е проблем? Не. Има едно, има едно единствено обяснение. Не те харесва. Не те харесва. Да. И момичета. Да. Тези истории с... Него го е страх. И това да, много ми е смешно. Него го е страх. Да. От какво го е страх? Да. Кой се страхува от готиното? Абсолютно. И плюс това един мъж... Това абсолютно вече го виждам, един мъж, ако иска да е с тебе, просто ще намери с този начин. Няма да го спре нито разстояние, нито пари, нито каквото и да било. А когато някой не ни харесва, по никакъв начин не можем да му се сърдим на този човек. Еми да, но тъпо, когато той хем не е много уверен, харесва ли те не е, или не е, хем прави някакви жестове, които ти като го харесваш, интерпретираш на десета степен. Има и такива случаи. Много, много тежки. Много е гадно, да. Много, има много мъже, които си галят егото. Да, с твоето внимание. С вниманието, не само на твоето. Има, те играят паралелно на много места и виждаш тук изпоприпадали влюбени девойки и всяка мисли, че е единствена. Да. Аз познавам такива случаи. И доста събирам такива сълзи на... Приятелки имам, да, които са в тази схема, като аз никога не мога да си позволя да бъда в тази схема. Веднага ще го усетя и веднага ще се отдръпна. Това е чувство за самосъхранение някакво. Да, да. Просто то си личи. Ето ти викаш, изрови света и ще дойде. Аз имах един такъв епизод, точно то това беше още по-тегавото ми. Периода след като излизам от предаване, точно се започне да го излъчват. И намирам се отново с един мъж, който преди години сме се запознавали, тогава сме се харесали на сватбата на един приятел. Той живееше в Холандия, аз в Германия. В един момент пак се намираме такова супер случайно и аз наистина решавам, че този човек ужасно много ми харесва и той подава съвсем малко и аз веднага почвам да се филмирам. Ей, това направо ми разказа играта вече декември, януари, някъде тая година. До един момент, който усетих как съм супер изманипулирана от сама себе си и човека ме манипулира отгоре и стана... Беше много трудно. Меленке в Ергена се случи същото. Ами да. Сори, ама. И трябваше просто... Ти жестоко си го нави на пръста. Да, много. Ама то... Там е малко... Ама е сладко. Е, бала, ти правя за това, защото ти... беше смела. Ими да. А в едно такова предаване или отиваш и си смел и се хвърляш до дупка, а не стоиш в ъгъла. Иначе какъв е смисъл? Да. Да си някакъв фикус. Но от друга страна толкова много народ сте, че при всички положения има и фикуси, но няма как. Да. Трябва такъв е света. Има фикуси, има и стърчащи. И балбаби. Да. Не, не, всичко беше супер. Кажи ми как... Я ми кажи, ама такова, ако можеш да си върнеш, ми е интересно. Чувствата и мислите преди ергенът, отивайки, какво си представяше, че ще се случи? Какви ти бяха... Нали, знаеме, гледали сме в други подкастове, да, че разказваш как си се подготвила и така, да, нататък. Да. Но това, извън състезателната част, нали, какъв явно тип си... Имаше ли самосъзнанието, че аз ще успея, аз ще направя впечатление? Да, да, абсолютно. Аз бях сигурна, че първо, че го харесвам на картинка този човек, което веднага ми помага. Естествено.
Защото като го харесвам автентично, това ще се развие най-вероятно. След това бях сигурна, че съм достатъчно интересен персонаж, че да продължа напред. Плюс това... Не, аз знаех, че честно казано, когато ме изпращаха моите близки, най-вече приятелката ми, която дойде там, тя ми каза, аз си казах, ще се видим там. Ти ще дойдеш. Да, изтръпвам, да. Ще се видим там. Ще бъда на финал. Колкото и странно да звучи, сега някои хора може да ме упрекнат, че съм такава на всяка цена, бла, бла, бла. Ами да, ама това също е едно предизвикателство и игра, и аз отидох с идеята, че ще печеля. Но, когато... Ти реално спечели, знаеш ли? Даваш ли сметка? Да, аз мисля, че спечелих. Защото, мога да прозвучи грубо сега, извинявай, обаче ти беше жертва. А хората обичат жертвите. Ами аз не мисля, че спечелих. Но ти не стана жертва, не си търсила това. Mm. Не казвам, че... То се получи заради избора накрая. Така, да, и заради това, че ти страдаше. Mm-hmm. Но хората са особено чувствителни. Забелязала съм много формати, са ги печели жертвите. Еми да, морално, със сигурност. Не се, въобще не се чувствам жертва. Знам за какво говориш, така е. Помогна ми, много неща ми помогнаха и да, може би този негов избор накрая още повече ме тласна напред. Аз чувствам победителка абсолютно най-малкото и заради, да ти кажа честно, това, което като равносметка си дадох след предаването, аз не съм изпитвала толкова много респект към себе си. Да, да, беше много яко. Значи ти е повдигнал самочувствието, но, което да. Е много важно. Да, и ми показа, че мога да се справя с всичко. Uh-huh. И така, не съм мислила така за себе си преди това. Да, когато някой така сме си говорили за самочувствие, защото... Аз съм човек с много ниско самочувствие от дете. Mm-hmm. Винаги пренебрегвам, винаги от грозните, mm-hmm. нали, другите са красивите, да. Да, и така и така. Обаче винаги съм успявала да вляза в училище, в обществото на mm-hmm. красивите с други качества, mm-hmm. с знания, mm-hmm. с, примерно, знам всички текстове на всички песни, по-моему, те ме викат да кажа тая песен, нали? И почват да те приобщават и винаги съм търсила други начини, не съм спирала да се боря да имам среда. Еми, то това е много подобно mm-hmm. и на моето изживяване там. Даже Камелия, която дойде, приятелката ми, ми каза, че преди да, нали, са и се обадили, че ще идва, и тя като започнала да... Имало там начини да се намерят момичетата, които са участвали, и си е казала, леле, горката, нали, Елена, сред какви красавици е попаднала, нали? Ние с крака до тук, до из тела и така нататък, да. И си е казала, миличката ми, нали? Ти беше изпаднала в драма относно това по едно време. Да, абсолютно, и то е много валидно. Да, аз мисля, че много жени се чувстват по този начин. Мисля, дадено ни е това, което ни е дадено, може да постигнем е змач толкова. И повече не можем. И нормално, колкото и да имаме самочувствие, в един момент опираш до тази стена и се сблъскваш с нея. Да. И така, но да, изпъкваш други пък качества. Защото и на теб ти е ясно, че пък и дългите крака и те са до едно време. В един момент. Да. И те имат финал. Ама много яко пък като намериш мъж, който просто те приема цялата. Много е хубаво. Да. И няма по-красиво от теб. Няма по-красиво от тебе, да. Просто краката ти са до тук, циците си такива и да. Това е. Много е яко. Аз не съм имала. Аз имам много добри предчувствия за тази история. Така ли? Да. Е така отвътре го усещаш. Да. Ми ще видим. Аз мисля, че ти си намерила твоя човек. Дано да е така. И аз се надявам. Аз... Не се надявам. И аз го усещам, че е така. Усещаш го, да. Той иначе няма да посмея да го виждала. Виждала. Но да, не си. По данни, така, както ми разказва. Аз иначе няма да го говоря, защото за да застана и да кажа това, има човек, това и това се случва в живота ми, няма да го направя, ако е с лека ръка някой, дето просто е така си преминава. Да, преминава. Да. Но за самочувствието ми беше мисълта, че самочувствието не може да дойде е така. То идва с постижения, с малки победи, с крачки. Еми да, въпреки че... И в този случай това за тебе е било една крачка към твоето самочувствие, което
Означава, че слагаме един много положителен знак на това преживяване. Много. Само положителен. Нали? Да. Няма нищо негативно. Абсолютно няма. Така че, хора, успокойте се, да, стига сте се тревожили. Да, всичко е наред. В крайна сметка имаме много добро развитие. Имаме двама души, които са се намерили. Защото аз вярвам, че те са се намерили. Да, и те са заедно и се обичат. Те много се обичат. И то, това е супер яко. Да. И един друг човек, който пък си е направил равносметката, случили съм от някакви турбулентности, продължил напред по-силен. Да, супер. И си е намерил, и си е намерил неговия човек. Да. Така че много положителен знак, да. На мен ми е тъпо хората, като казват, че са разочаровани от финала. Няма смисъл да бъдат разочаровани. Финала, защото беше естествен, както и цялото предаване. Между да, другото, мен ми е много тъпо, като ми кажат, че е нагласено. Да, това е, това е безумно. Побърка, как може защото да нагласиш някакви неща? Как може? Аз да дойда на теб ти кажа, Елена, кажи, еди, какво си. Това е невъзможно. И ти ще кажеш да, да, и сега. Дори да не кажа да, да, и сега, ти като ми го кажеш. Ти си го помислиш. Аз дори да опитам да го кажа, не съм актриса, то ще прозвучи изкуствено. Така, точно така. Няма да стане. Винаги съм казвала, ние сме наблюдатели, медиатори, mm-hmm, там mm-hmm, да създават реда, който се, нали, да, знаеш, чисто телевизионно. Да, знаеш, горе-долу кое да натиснеш бутонче, така че да излезе нещо автентично от този човек. Така че всичко си е идеално. Да. Се разви. Да, да. Имаш и страхове. Това са ме питали друг път за страховете. Не знам, сигурно ще прозвучи супер налудничево да кажа, че нямам страхове. Да. Да. Нямам страхове. Примерно, земетресение. От природни бедствия. Ами, нямам страх от смъртта, примерно. Това е нещо, което се сблъсквам като мисъл. Защото не го усещаш, защото си много млада и не го усещаш близко. Не, не, не е заради това. Защото аз много чета за смъртта и може би не съм имала, нали, близък човек, който да е умирал пред очите ми дълго време. Това ще е сигурно нещо пократително. Затова не мога да си давам някакви медали, но да, ужасявам се от земетресение, много ясно. Това е. Аз имам земетресен сак в коридора. Така ли? Значи, ето, виж, това е страх, който пък ти е помогнал да приготвяне. Да си готова. Да, да, е, там е. Вау, никога не би ми хрумнал човек. Да. Ама това е добре. Въпреки, че трябва да имам и свирка, било много важно. Ага, свирка да и, и фенер, май част нямам. А какво имаш? Имам си някакви дрехи, вода, солетки. Добре, гладно. Не, там, като беше там голямото земетресение в Турция, казваха по телевизията какво да си приготвим, аз това се казах изпълнително. Правилно, това е. Да, имам страх от земетресение, но сега, примерно, това не е страх, това е една друга тема, която е интересна и в момента се размишлявам върху нея. Истината е, че е много странно изведнъж вниманието да бъде насочено върху теб. И ти от днес за утре да станеш известен, популярен, лично, популярен, да. Може би, не, как да го кажа, в един момент става ти приятно, нали, има малко его трип в това нещо. Се, да. Да, и може би започваш да си мислиш след това пък как да продължиш да си на гребена на вълната. И може би има един такъв, то не е страх, то е нещо, за което се подготвям ментално, е да изчезнеш, да изчезна от пространството. Да. И да съм, егото ми да е окей с това, че другата година по това време, примерно, може и никой да не се сети за мен. Това няма как да стане, със сигурност ще намалее интереса, нали, то нов сезон идва и така нататък, но това няма как да стане в днешно време заради социалните мрежи, защото ти вече си утвърден инфлуенсър и доста добре работиш по различни теми, аз ти следа сторитата, някога прекаляваш с умните неща, някой път не ти ги разбираме, Лено. Много сложно думи употребяваш. Ами, може се опитвам и. Ето, аз там веднъж съм ти казвала, Еленки, моля се, не говори с тия думи, помниш ли? Не. Дай малко по... Не, аз помня как ме беше попитала за етер, какво е. Да, не, аз и се забравя, да, ама не помня не сега какво е. Е душа. А, душа. Защото си говорихме за елементите. Само тъпа за някакво. Да, и нали, въздух, вода, огън и казвам и етер и ти.
кой е това? Кой той? Да, кой е той? Знаеш, кое не харесах в твоето участие аз? Тези сложни думи. Смятам, че когато знаеш толкова много, отпаднеш в среда от хора, които няма да ги разберат тия неща, човек трябва да се убира малко, за да не ги притеснява, нали, един вид, защото ти като им го кажеш, те няма, не знаят какво е етер също като мен. Да, то това е нещо, което е... Но той извън, ти без да искаш го правиш. Да, но е нещо, което се опитвам да тренирам да не правя толкова и много ще ми пречи и ми пречи със сигурност в най-малкото в комуникацията с аудиторията, но и в писането, защото истината е, че най-хубавите неща са най-прости, като да. Хемингуей, той правя по-доказуемо. Майто сега, откакто си говорим тук, да. Нито една сложна дума не си ми казал. Ето, опитвам се, наистина. Супер, и даже и това с чуждиците много се опитвам да парирам. Много хейт получавам за това нещо. Много, да. Аз не съм чела хейт за тебе. Може би не. Беше много смешно преди няколко, пред миналия месец на един пост. Какво бях казала? А, да, значи бях използвала думата айтами. Айтами е като нещо, вещ, неща, артикул. Исках да... А, да, като пазарувам чужди сайтове, айтами ги наричаме. И някакси така ми дойде да си го изплескам айтами. Леле. Браво, поводях хората. Имах над 100 коментара, ама те едни ме плюят, други ме защитават. Трети говорят за глобализацията, четвърти казват си българка ли си ма. И така, да. Нормално е, народа иска да съди винаги, то е... Трябва да е разпъва на кръст. В епизода ми с папи Ханс, като си говорихме, той използва много английски словосъчетания. И отдолу беше пълно с не може ли на български? Ами човека така му идва. Даже аз забелязвам, аз която не говоря добре английски, но уча от доста време и напредвам доста, защото и общувам с англоязични хора. И постоянно ми идват на английски някакви словосъчетания в главата. И се спирам и казвам на български, но на английски ми звучат по-добре. Да, и ти примерно си отрязваш си в течението на мисълта, да. За да в името на това да го кажеш на български. Колко е правилно и колко не е правилно да говорим по този начин, не знам, според тебе правилно ли е? Правих епизод с Розмари Демело. Да. Това не ми е попаднало. Ще го видиш. Говорихте ли си на тази тема? Предимно. И беше как много смешно, защото тя ми говори нещо и аз си казвам примерно, ето и какво си еквивалента на тя? Как е еквивалент на български? Как е? Съответствие. Верно. Обаче, още не се усещам, че еквивалент не е, ма чак пък до такава степен сега такива думи, всеки ги знаят сега. Да, тя... Не, тя си има нейна си друга история, там тя прави училище. Това си е нейната мисия, да. И то още в Стопанката на Господ имаше една цяла глава, в която този дядото точно дешифроваше такива думи. Да. Не знам. Не мога, аз не мога да разбера някои неща. Примерно, Мила, я гледам, постоянно пише на шльокавица. Да, това е новото модерно. Това е новото модерно, сред моето поколение. И когато аз някой път, като напиша на стори нещо, ми идва да е на шокавица и тя ми веднага ми го препостя и вика много се гордея с мамето, защото пише така. Обаче, то е било един-два пъти се е случвало. То не ми идва отвътре, един път ми е дошло, може би заради нея, забавата, нещо такова. И сега не знам те какво искат да обезличат езика, да няма правила, защото те масово не пишат добре, не... Правописа нещо куца. Нали знаеш колко куца правописа по принцип? Нали, знам, да, нали имаше някакви там... И тя ми казва, нали се разбира, нали се разбира за какво става да, въпрос, защо е нужно. Да, и това е важно на джензитата, да. Те са много по... Те вкараха обратно тренда в Инстаграм, да не са колирани снимките, да е някакво плюс-плюс. Да няма филтри. Да няма филтри. Задължително. Това е грозно да има филтри. Те филтрите са outdated, нали? Стара хава, ама... И ме кеф и аз като го гледам, го харесвам си, казвам, ей, тук, примерно даже на Мила вчера и гледах
кога беше преди седмици. Е, тук съм си снимала джапанките с ягодки по тях, пък на следващата снимка съм клекнала до една кола и някакво. Рандъм. Те супер, много обичат да. В един пост. Да. Супер рандъм неща, които нямат никакъв... Ми да, но пък ти дават поглед за истинския живот на този човек. Да, готини са, аз много ги харесвам. Много е яко. Ама аз, примерно, не мога така. И аз не мога. Мен трябва да ми е концепция. Да, точно. Аз като, примерно, даже не само кадъра, сам по себе си, ами в съотношение с цялостната картинка, като отвориш профила, трябва да има кохерентност между цветовете. Правиш ли го това? Да. Аз преди го правех. Да, задължително. И Александър Богданска, която е корифей, ми каза спри. Никой не се интересува така от това как ти изглежда цялостно така профила. Така, само ти го знаеш това. Само ти го знаеш. И вика, когато пуснеш една снимка с този аутфит, нали, в тези цветове, по средата сложиш с тези цветове, после другата ще ти е пак в тези, нали, за да ти е подреденичко там на реда. Хората си мислят, че една и съща снимка и не могат да я разпознаят и отминават. И аз спрях да подреждам вече. Това беше, точно имах един такъв казус, много смешно, защото имах един жесток кадър с цитиризис на лента, когато участвах там при него и си направихме, то е примерно втори-трети като слайднеш и не го сложих на първи, въпреки че ще да обере много повече лайкове, защото не ми стои добре на грида. Ето, ето. И сложих някакви цвете, примерно, което си знаеш да разпочна. 100 грам лайк няма на това. Имаше някакъв, ама не е това, което щеше да убие рибата. Но пък, примерно, ето как един приятел го разгледа това. Значи гледа той в един момент попада на това и вика: абе, човек, ти си луда, как така няма сложиш цитиризис? Много ме кефи това. Значи сложила си цитиризис на четвърта снимка, примерно. Но това е много яко. Ега ти е ребела. Това е като новото поколение. Еми да, малко. Не ми дреме. Да, не ми дреме. Какво като цитиризис и така. Аз нещо вече почнах в Инстаграм, тотално не поствам нищо и се чуда кога ли ще почна пак нещо, нямам настроение да поствам. Ти си всекидневна. Не. А гледаш ли си, като поснеш нещо, проверяваш ли си през деня така да видиш колко си станали лайкове? Това ме пита Асен точно вчера. Добре, ти не си ли гледаш лайковете? Колко лайка имаш? Не ти ли е интересно? И всъщност, последния път, в който наистина следях лайковете на един ремейк, който направихме на едно парче на Сия. Elastic Heart. Ами, ще ти го покажа. И то е снимано на паметника на Майка България в Горголят. Един много красив паметник. Не са го снимали много-много още. И там и беше много интересно това дали ще гръмне, защото беше много красиво като съдържание, синематографично. Другото, което направихме, рила, нали, се снима така по принцип. Да. Обаче ние го снимахме така, защото цялата сцена е много синематографична. Те обаче не бачкат тия, които са... Еми, те бачката, но трябва да си обърнеш телефона. Да. И това беше, нали, такова, когато го мислихме, си казахме, ама този кадър трябва да бъде гледан така. Той е супер красив като композиция по този начин. Няма да го снимаме заради тъпия Инстаграм така. Пък се тая колко лайк ще загубим. И какво стана? Ами, според мен беше... Гледаше се, но не толкова колкото очаквах. Не си гледам лайкове. Аз честно казвам, ако трябва да съм честна, Инстаграм... Трябва. Да. Честна съм хората, ако съм дошла, съм честна. Много се радвам Инстаграм да изгърми и да го няма повече. Не искам да има Инстаграм. Ема ти изкарваш пари от Инстаграм. Ще изкарвам пари от нещо друго. Аз правя други неща, които просто не монетизират толкова, защото Инстаграм е основният канал, който рекламодателите харесват. Но когато той изчезне, по някакъв начин ще трябва да се преориентират в друго съдържание. Да, ще се измисли нещо друго. Но истината, че на мен ми е много по-яко да... Мисля, кефа се да създавам неща за Инстаграм, но много повече ми тежи да трябва да мисля някаква концепция. Къде ще се снима, с кой ще се снима, как ще съм облечена, кой ще ме гримира, бла-бла-бла-бла-бла. Докато много по-яко ми е, след това може да звучи, не знам как звучи, но да си правя подкаста и да си правя ресърч за този подкаст, да си стоя в библиотеката. А това подкаст е само аудио, нали? Да, само аудио. Защо така го направи? Защото аз се припознавам в аудио формат. Харесвам се в аудио формат и не исках да си създавам тия проблеми с видеото и така. Да, what the... Да.
Еми, да, хората искат да гледат. Не, не, слушат. Ето това, което правим сега в момента, бъди сигурен, че много хора само ще го слушат. Да, или ще има там в бекграунда, но пък имат възможности да го гледат. Докато си прави нещо в кухнята, ще си го слуша. Да, това с видеото знам, че като цяло се търси повече, но то това е нещо, което винаги съм твърдяла, че трябва да правиш нещата както ти харесват на тебе и ще се намери аудитория. А как върви подкаста ти? Ами, много добре завършихме тъкмо първи сезон. 11 епизода. Всеки епизод го пиша аз, тъй като той е такъв документално. Да, да, разказва се. Има някакъв ресърч доста стабилен. И за втори сезон вече има рекламодатели някакви, които най-малко ще ми помогнат да си плащам за този труд. Супер. Шо ти до сега не монетизираш там нищо, нали? Не. Има с Patreon платформата, успявам да си платя разходите за записването на този епизод, защото го правим в професионална среда, в студио, след това има мастеринг и така нататък. Да. Да, и човек си минава, те се слагат едни звуци като ambience, да, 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 и да, то трябва да мине през, нали, то не знам, мастеринг те се казва, но да, да му се изравнят нивата, да, да, да звучи готино и, нали, това е единственият човек, който взима пари в този подкаст, е аудиоинженера ни. И... Е нормално, тази си е много бачка. Да, ама в един момент ти като го правиш си казваш, окей, един сезон изкарах на мускули, ама втори сезон не мислиш да не си плащам за труда. И малко по малко... Идват неща. Събират се, да. Но да, ако изгърми Инстаграм... Аз пък отказвам рекламодатели за сега. Това е хубаво, и аз отказвам. Тук. Защото... Не. Ако не ти пасват... Не, не, не толкова това. Ами аз изпитвам едно такова... неудобство. Ето сега ти си с мен тук. И трябва да рекламираме това просеко. Да. Че ти трябва да участваш в моята схема и смятам, че не е честно госта да присъства, да участва в това, което ти взимаш пари. Да. Ако е нещо, което касае само мен, няма проблем, нали, да облека нещо, което, или някакъв такъв продукт. Не, въпреки че ако ти го изговориш преди това с мен, ще ти кажа, бейби, няма проблем, само ми донеси един кашон вкъщи, ще го правим. Ще има толко баланс. Толко ефтино се продава. Да. Един кашон. Има за кеф, има и за лев, нали? Да, имаш ли телефон наблизо да видим колко е часа? Имам. Еленка има среща с гаджето. Да, ще ме чакат след 45 минути, 10-15. О, имаме време. Да, виж какъв, виж ми скрин, се евро, чакай. Снимал го в Брюксел. Вабене, пише на регистрацията. Каква е тая кола? Ами, не знам, някаква е брюкселска олдтаймер, не знам дали се вижда нещо, ама регистрацията на тая брюкселска кола е Вабене. Много яко. И така, Вабене ми е живота. Хубав ти е живота. Да. А в Севлиево какво се случва? Ами в Севлиево... Брат ти си е там? Да, брат ми той си е там. Той по-добре ли е вече? Mm-hmm. Да, когато аз се местих насам, минахме през... Нали, т.е. говорихме си много. Всъщност едно от нещата, които предаването също ми даде, е това да разбера, че всички ще се оправят и без мен. Да. Няма баба, няма мама, няма бати. Всички се оправиха без мен. Е, това е нещо, което никога не трябва да казваш никога. Когато живях там в Севлиево, двамата си говорим, о, в големия град, абсурд вече, няма, не, няма с какво да ме привлече. Аз тук при доматите ми е супер. И той сега се базика с мен. Остава доматената кралица. Нямаш време да се обадиш. Въпреки, че нали, по картинки, което съм виждала, много ти е уютничко и готин. Аз направих си го. Беше много трудно. Това е просто една къща, един дом. За да стане дом, ти знаеш, трябва да му покажеш любов. Е, сега примерно ходихме на преди два месеца на вилата на новото ми гадже. Какво беше това кокаляне? Кокаляне? Да. И тя е такава наследствена, нали, дядото е правил и в един момент влизаме и там е типичното, нали, знаеш, хората на поколението на майка ми и баща ми, няма да кажа твоето, защото не, ти не си такъв моето типаж. Е. Ами, аз съм. Ми, баща ми вече на 60 и нещо. А, значи ти не си е моето. Ти си посредата някъде. Посредата съм, да. Те е много типично за тях да си трупкат някакви работи. Нали, това може да потрябва и са ни
Бокуци, бокуци, бокуци. И аз само отивам на тая вила. Едно страхотно отворено пространство, нали, open space, с хубав хол. И, нали, тук жички, тук не си ходим. И само първото нещо, което първо го пратих до магазина, и докато беше до магазина, сложих кутийките в кутийката, и някъде въгъла, и само го отворих това пространство. Примерно тук в средата имаше стол, заметнах го някъде настрани, ама много набързо. Той само влиза. Какво си направила, нали? Какво става тук? Дойде, уюта. Уюта, да. Уюта точно. Пристигна. Отидох, накъсах малко цветя от градината, сложих ги в една вазичка, сложих я на масата и готов дом. Да. Токс. Всичко е възможно. И в най-голямата колиба можеш да направиш дом. Просто трябва да се постараеш. Да е малко усилие да хвърлиш. Да. На мен тогава ми помогна, за да го направим това, всъщност, бившото ми гадже, който беше от този тип мъже, които фото и да пипнат... Го могат. Го могат, да. Това е загубен профил. В секса и града, Гари Брачоло, аз много и харесвах този дърводелец. Ама не Ейдън. Ейдън ли? Май така се казваш. Ама той дърводелец ли беше? Може да. Мебели правиш. Да, Ейдън. Той е много готин. Много ме привлича някой да може да прави много неща. Много е яко, той е вече толкова изгубен. Аз като видя някой, една от причините е така да ми потече еуфорията по Асен, беше на втората среща вкъщи. На втората среща, мисъл, на втория, третия път, който остава вкъщи, душа ми течеше. И то, защото не беше шлауха добре за... Да, не, нещо елементарно, гумичката. Да, все да. Тая. И той го оправи, човек. Леле! Това много е секси. Три червени точки. Две свирки по-късно, примерно. Да, трябва да се отблагодаряваме. Много е готино. Да. Такива, в смисъл, мъже, дето могат да държат само мишката, не знам. Не е много секси. Мене интелектуалците не са ми много секси. Това сме си оговорили, да. Безгъната интелектуалци. Не знам кога се е случило, защото ние с Еленка, като свърши формата, бяхме убедени, че ще се виждаме, ще се напиваме, ще си говорим нищо. И сега колко месеца, 100 месеца по-късно, една година. Се срещаме пред камера, което, нали, отново пред камера. И тя бърза за среща. След това няма да... Да. Отново си камери. Да. Ама то реално ние нищо не си спестяваме, каквото си бихме си говорили за камерата. Аз без филтри си правиме снимките, без филтри си говориме подкастите. Това е положението. Ти не слагаш филтър на твоите снимки? Не, аз не слагам филтър, обаче правя осветление. Защото аз си снимките в момента ги снимам с някаква концепция. И малко правя, нали, това как да изглежда по най-добрия начин, малко по-фешън. Романтизма ти отива, между другото. Много. Ми, да, може би. По-списание, но такова лайфстайл да изглежда. Да, да. Не мога да кажа, че съм супер естествена на снимките си, но никога не съм се прибирала с Liquify в Photoshop, нали, да си направя бедрата по-малки или ръцете по-малки. Това е положението. Каквото е там, това. Да. Аз, между другото, сега в последния си клип бях много учудена от себе си. Абе, нали, аз не съм съвършена. Имам хубаво тяло, но нали, тук коре, малко по-ластки такова. И като монтирахме, и аз се гледам и викам, много странно, не ме дразни, че тук изкача. Кефи ме даже по някакъв начин и си викам, абе дали модата на съвършенството не вече си тръгва? Приключва, да. Да. И да идва това да си баш реален. Еми те точно джензия са настъпвайки вече. Може би те ни го докараха. Да, абсолютно. И това е много хубаво, защото почваш да се приемаш. Да, да, за добро е така. Аз включително и сега много рядко слагам, значи, бански на половинките сами или с висока талия, или слагам цял бански, защото откакто съм тинейджър, колкото и килограма съм била, аз нямам плосък корен. Каквото и да правя, там... Ма идеален, тя с много харесвам по-точно така. Значи, онова нещо с супер плоското, с плочката, да. Мене не ми е... Не ти е секси. Не. Е, на мен ми е, пък, защото съм го няма, ти си го имала, нали? Никога не съм го имала. Ето, значи, като скачах висок скок, точно с нощи гледах някакви клипчета от 80 и коя година, Стефка Костадинова и други. Гледах клипове на висок скок. И понеже аз съм скачала, нали?
И ги гледам, те са съвършено плоски и си викам, Боже, те са били така. Аз никога не бях. Преди състезания, ни гладове, ни работи, за да може трикото ти да е. И то пак е така съвсем лекичко и го има. Да. Много ме мъчеше. Е, значи си е въпрос на и на ген това нещо. Да. Но и аз започвам да го приемам това повече с формите и е кеф има да видя. Много хубаво да се приема. Да. Ох. Ма си е борба, да е. Не му кажа, че огромна борба. Всеки ден, като се видя погледалото ми и да си посегна. Не, има си някакви дни. Колко пъти тренираш на седмицата? Аз съм, съм от последната година и нещо се опитвам всеки ден по-малко. Не правя такива, аз не ходя в зала, мен това ми е ужасно скучно и неприятно. Така, а какво тренираш? Тичам. Ластици, ходи на разни такива лостове навън. Това в хубавото време. В лошото време в къщи. Ай, сега като отворим камерата, ще ми покажеш някакви упражнения с ластици, защото ми трябват, като не хода на тренировка, да си имам. А ти какво тренираш? Аз кросфит. Кросфит? С треньор съм. Ама това е много яко. Много яко. Взимате си чегера. Да. Да. Ама обаче е само един час тренировката. Само? Да. А но е много интензивно. А сега започнаха да ме зарибяват на едно, сега ще видим до къде ще стигна. Днеска го правих, чувствам се като пребита. Това сток, където е? Експоди. Май гот, това е брутално. Много, много стабилна тренировка. Още не мога да кажа дългосрочно как ще повлияе. Давам шанс. Не, не го възлюбих него. Пробва ли? Не, то зависи явно тренерите. На мен не ми беше тежка тренировка. Пък за мен като е тренировка, трябва да е жестоко до дупка, трябва да бъде, за да е качествено. Тия пасивните, примерно йоги и такива неща, с тия неща не ги приема. Тя е много интензивна йога. Сигурно. Нали знаеш, човек като не познава нещо и го отрича, което е много тъпо, не правете като мен. Да. Ама той е различно, защото това, което ти правиш е много кардио има. Нормално ти има кардио да има и пот. Докато това с тока го усещаш как измаряте, не лееш пот, защото не е кардио просто. Но и такива... Абе всичко работи, въпросът да е за конкретния човек да си го припознае абсолютно като свой, да каже това е моето. Ама ти си много щастлива, нещастлива късметлика си, защото си открила спорта от рано. И си имаш тая мускулна памет и... Да, да. А пък аз го открих на 22, примерно, 23. Е, пак не е късно, чак толкова. Не чак толкова. Аз много се радвам, че Мила го откри, защото цял живот, аз спортистка, баща е спортист, ме е мъчили с спорт и много. И тя сега полденса, нали? Ими да, и не само, и на фитнес си ходиш. Тя е жестоко тяло, жестоко крака. Жестоко тяло, майко, да, страхотна е. Да, майко. Много яко. Днеска гледах точно в Инстаграм и се въртна, има едни Nowness, не знам дали ги знаеш, но то е платформа за най-различни такива видеа от цял свят, ама тематични. Или документални, или по-есеистични. Имаше едно, ще го покажа после, точно за едни танцьорки на пилон. Леле, беше ужасно красиво това нещо. И нали, аз сетих за Мила и си мислих как в Белгия трябва да видя дали има уроци. Това да пробвам. Защото не съм го пробвала. Аз ходих веднъж, но не на пилон, а на обръч. На обръч. Много е трудно, но знам, че пилона е по-трудно. А вестибуларния апарат как е там? Хм. Защото аз съм ходила на това с аеро-йога, дето си... С вуали едни. О, това е много трудно. Аз половината лежах на земята, защото ми приглушаваше. Така ли? Но е много яко да тестваш някакви неща. Аз, примерно, откакто открих тичането, вече съм много по-спокойна ментално и колкото и килограма да трупам, примерно в ергена напълнях с 7 килограма. Всички напълняха там. Всички напълняха, да. Но знам, че влязали в ритъм с тичане, а на мен е истинско удоволствие, бързо си ги свалям за сега, защото метаболизмът ми... Споко. Да. Става. Става. И аз бързо свалям. Няма супер. Страшно. Да. Имаш ли в главата млад съм? Млад си. Така че... Майка ми е така. Майка ми е на 64, но... Значи тя забранила на момичите и казват бабо. Което, нали, много... Да, има такива. Малко е твърде крайно. Но тя си е на 35. А как ги казват на име? Мишел, да. Да.
И много смешно. Тя си на 35. Тя си на 35, да. И много добре се чувства. Идеално. Mm-hmm. И между другото, и това и помага със сигурност. Изглежда много по-млада за годините си. Mm-hmm. И така, и аз съм уча го това. Аз ще бъдеш. Ме човек, някакви хора на 33-4, като кажат, о, аз съм стар вече за тия неща, аз направо ми става лошо. Стар съм да излизам. Да, е това, има едно такова схващане. Минало времето. Или пък не ти е времето сега. О, ти сигурно още повече срещаш аз? Тия на тебе какво ти е времето. И... Аз съм тотален на такова обект на възрастова дискриминация. Да, абсолютно. И то от жълта преса. От хората не толкова, но не. Намират се да ме хейтат, че съм стара. Как го приемаш това? Сигурността преди го... Кога, къде намери центъра да го преодолееш, да не те не... Аз знам, че не съм. Mm-hmm. Аз знам, че изглеждам добре. Цял този епизод не си направих осветлението, не изглеждам много добре. Но знам, че принципно, че имам хубаво тяло, че работя върху себе си, че пазя младата памет на тялото. И в главата си най-вече. Защото с млади хора въобще не ме е бе. Да. Какво говорят? Кое е за твоите години? Просто искам, единството, което искаме, тези, които го говорят, да дойдат. Да кажат на колко са години и да седнат до мен, да. И си направим една снимчица. Нали? Това е като тия, дето говорят какви сме бълъми в това предаване, да отидат да поживеят един месец там и да го направят по-добре. И по-така с интегритет. Точно на така. Моралните им ценности, на възвишените влезте им идеали. Влезте в обувките на някого и да. После... Да. И после решете... В принцип, мен ми е голям проблем, че липсата на емпатия, която ця Розмария, която тук ще каже, кажи го на български. Което е? Какво е емпатия? Ми, състрадателност. Състрадателност, да. Съчувствие. Липсата на съчувствие. Един човек, никой, който... Защото социалните мрежи станаха съд. Съм сигурна, че 90% от тези съдници биха реагирали по същия начин, като човек, който съдят неволно или нещо такова. И са имали и други случаи. Много морални станаха хората някакси. А ние дали не сме и ние такива от време на време? Винаги гледам и от другата посока. Винаги се чувствам и на жертвата, и на сгрешилия. Защото пък сгрешилия, ако е свестен, по някакъв начин, свестните се случва да сгрешат. Както да речем Белослава. Хората масово нахейтиха колегите, които и казаха, Бубе, с теб сме. Ма те не казват, Бубе... Продължавай да караш пияна. Ние сме ебала, че кара пияна. Те казват, Бубе, ти направи тъпотия. И знаем колко ти е гадно в момента и затова сме с теб. Да. Няма нормален човек, който ще подкрепи някой, че е карал пиян. Много бързо зачеркваме, така е, много бързо съдим. Да. Много бързо и голяма радост има от така нареченото канцелиране на личности. Е, това ме побърква. Кофти е, да. Тази, защото това за мен също е насилие. То е... Питам се, примерно аз съм Хикс. Съдник. Аз работя в завода. И там правя някаква грешка. Да. И изведнъж всички казват да бъде уволнена, да бъде изгонена, но никога повече да няма право да работи в нито един друг завод. Да, това е абсурдно. Обаче аз храня семейство. И как тези хора не се поставят на мястото на отсрещния, който храни семейство, който е постигнал. Е, това е проблема, че когато постигаш, си много уязвим. Точно така. И се получава едно голямо противоречие. Хем гоним да постигаме, хем се насираме жестоко понякога постигнали и всички казват смърт долу. Е, това е пита за страхове. Е, това е един страх, който сега започвам да откривам. В който се опитам да не давам гласност. Когато изведнъж публичното влияние насочено, внимание насочено към тебе и ти все пак имаш някакво влияние, много бързо можеш да паднеш отгоре. Точно с една грешна постъпка. Така, обаче това нещо какво дава от тук насетне? Цензура. Да. Човек, автоцензура. Точно човек така. Да си казва,
ох, тук да не сбъркам, тук да не сгатам. Да. И реално, демокрацията, която трябва да дава свобода, ни отнема свободата. Точно така. И парадокс. Парадоксия. Да. Живеем в тия времена и трябва да се спасяваме поединично. Аз вече не виждам озверяла народа. Елена Сергова. Ваня. Нямам представа какво заглавие ще сложа тук. Като изгледам материала, ще вида. Гаджето те чака и трябва да тръгваш. Да. За съжаление. И трябва да го спрем това нещо. Аз не мога да питам, много съм зле. Някой път, не, някой път ме обвиняват, че съм... Аз не съм журналист изобщо. Не си подготвям въпроси, не ми идват въпроси. Не, много добре си говорихме. То това с питането... То е като все едно ти, питайки ме, очакваш нещо, че ще излезе точно по тия теми. И така... Тя днеска, Еленка, викаше дойде в 9:15. 9 без 15. Без 15. Да. Викам, не. Идваш точно в 9, защото аз пускам камерата още докато идваш и сядаме, за да не си говорим нищо преди това, за да е... И видяхме какво каквото стане. И викам, никакви теми, никакви въпроси, няма теми. Каквото такова. Ама то и много държа на тази спонтанност. И супер се получи, ама ти нали сещаш и докато стигнем до тук, какво се мина. Значи ние чакаме да го записваме 4 пъти този епизод. 4 станаха или... Днеска е 5. Петата оговорка или четвъртата. Всеки път или аз отлагах? Не, аз отлагах. Ти отложи 2 пъти. И след това вчера... Ти един път. Аз веднъж. Значи това ни е четвъртата оговорка, която стана. Така. И аз вчера... О, Боже, той беше точно този ден с многото джънк, в който просто не бях на себе си. И вече става 7 часа и аз трябва да се подготвям... Аз тук чистя кухнята, защото... Да. Искам Еленка да ми види хубавата кухня чиста. Не толкова е кристално чисто навсякъде. И в един момент, това е между другото много лошо мое качество, аз съм казвала и преди, всяко решение за последно. Това е, опитвам се да не го правя, но в един момент се чувствам, че в 6:30, че на мен въобще не ми се излиза от вкъщи. Свобода, пък. Еми да, а ти така умотаваш хората. И ти пиша, Ванче, не се чувствам добре, мисля, че е по-добре да го отложим това за друг ден, не знам дали ще излезе нещо хубаво. 10 минути по-късно. Виждам, че не си го видяла още и съм така в... Виж, всякакви глупости минават през глас и съм... Е, това е много тъпо всяко да го направи. Жената те чака, сигурно си чисти кухнята. Е, много тъпо, че ще подведеш. Трия го. И след това се усещам, че имаше един такъв пич, който имаше часовник, дето му излизат от тия лоч съединени с телефона. Да, и като изтриеш съобщението на телефона, то на часовника му е излязло и той може да го е видял. И ти си мислил, че той не го е видял, обаче той го е видял. Така, аз нямам часовник. Ти нямаш, но откъде да знаеш? Сикам, да. Тя сега може да го е видяла това. Чакай да й пиша. И след това, в момента, в който решавам, ти пиша, си казвам, айде бе, ще се събера, ще дойде, ще го снимаме. И ти пиша, не знам дали видях какво ти писах, изтрих го, ама ще дойде. Изтрих това, което писах, защото така всичко е наред, обличам се вече. Аз целият ден вчера съм, ох, колко ме мързи, колко не ми се чисти, ох, колко не ми се снима, колко не ми се прави, обаче не мога за четвърти път да го отложа това нещо, защото вече 2 пъти е моя вината да го отлагам. И само като прочитам това, изтрих нещо, което извъня и викам... Еленке, ако знаеш колко щях да се зарадвам на това изтрито. Да. И аз вече не знам, базик ще си викам, ма щях кавички ли и ти? Не, наистина. Не, лично ми се снима. И его, днеска с голямо желание снимахме. Значи, много е важно да се намери правилния момент за всичко точно в живота. Така. И да не се присланчваш на всяка цена. Да не се вкопчваш на всяка цена. Това е много хубав финал. На здраве. На здраве, да не сме на всяка цена и да оставяме не нещата да... Да се случват и да изследват естествения си поток. На здраве.